Здравейте! Днес ще ви представим новото поколение Audi Q4 e-tron. Естествено, в два варианта. e-tron класическа версия и e-tron Sportback, модела, който ние имаме за тест днес. Audi Q4 e-tron има характерния за марката дизайн с изключително изчистени повърхнини и линии. Дори версията с класическо оформление на SUV пропорции изглежда по-скоро като хетчбек, като един спортен автомобил с усещане за динамика, отколкото класическата форма на популярните автомобили обикновено 4x4. Естествено, Sportback версията, която ние ще тестваме в днешния ден, е с по-спортния силует, предница, която дава усещането за сила. Специално внимание заслужава оформянето на задната част на Q4 e-tron и в двете версии, специално при Sportback има повече прилики с купе силуетите на автомобилите, но и двата варианта са с изключително модерните светлини, с общ светлинен блок, с общото светлино тяло между тях. Оформлението на спойлера също има ключово значение, не само от гледна точка на дизайна, но от гледна точка на функционалността и по-ниската консумация на енергия. Формите са наистина перфектно изчистени и коефициента на челно съпротивление на Q4 e-tron е 0,28, а на Q4 e-tron Sportback е 0,26. Това са важни характеристики за ефективността на модела и за възможността да бъде изминато по-голямо разстояние с едно зареждане на батериите. Характерната за Audi спортна елегантност е подчертана от късите надвеси, от малките разстояния между предната част на автомобила и предната гума. Естествено, в пропорция е оформена и задната част. Светлините дават, разбира се, агресивния вид на автомобила в някаква степен, но много важно е да се отбележи, че на разположение е и технологията за матрични LED светлини, при това с една световна иновация, а именно възможността да бъде оформен в 4 различни варианта светлинния поток, светлините лъчи да бъдат оформени по различен начин според желанието на човека, който е зад вулана и той може да избере този дизайн от централния панел. Гамата Q4 e-tron е характерна с възможността тези автомобили в нея да бъдат използвани всеки ден. Дължината е 4 метра и 52 см. А багажният обем е с различни характеристики в версията на класическия вариант Q4 e-tron и на Q4 e-tron Sportback. Интересен факт е този, че версията Sportback е с малко по-голям багажен обем, 535 литра при стандартно разположение на седалките и 1460 литра тогава, когато бъде отворено по-голямо багажно пространство с промяна на конфигурацията им. При класическата версия Q4 e-tron багажният обем е 520 литра, но те могат да станат 1490 литра при промяна на конфигурацията на седалките. Тъй като, разбира се, говорим за напълно електрически автомобили, трябва да отбележим факта, че под предния капак, там обикновено, където сме свикнали да се намира двигатели с вътрешно горене, фактически има съвсем различно разпределение на други компоненти от автомобила и това пространство не се използва за пренасене на някакъв багаж. Представяйки един продукт на премиум бранд като Audi, разбира се, трябва да споменаем, че ценовите нива са от над 90 000 до 160 000. В топ версията, която тестваме, реално цената е над 160 000, но това е действително най-силният вариант в цялата гама. Говорим не само за най-висока мощност от 299 конски сили, но и с топ оборудването S-Line.
Интериора на Q4 e-tron прави впечатление с финеса и с характерните хексагонални оформления на отделните елементи, които са в така пълна хармония с Space Frame, външната решетка и изобщо с цялата стилистика в интериора, който притежават автомобилите на Audi. Онова, което лично аз много силно ме впечатлява, е не толкова големите, но крайно информативно построени като обща архитектура панели. Този, който се намира зад вулана, който също е с реално хексагонална форма, защото варианта, който ние имаме за тест е с оборудването S-Line, това е спортен вулан, но информацията, която идва зад него, първо, че тя може да се сменя като оформление с бутоните от така много функционалното кормило, но от друга страна е много ясна, много точна, много добре получавам тази информация пряко в очите си, без да е необходимо да премествам по някакъв начин вулана, както се случва в някои други автомобили, за да имам пълен поглед върху информацията, която е необходимо да получа. Пред мен е една от много желаните опции в автомобилите на Audi, Head-up дисплей с добавена реалност. Реално информацията се получава на около 5-6 метра пред автомобила, но директно в зрителното поле с много полезна е тази информация при управлението на колата. На централната конзола е MMI панела, с, разбира се, възможност за избор на отделните менюта, получаване на желаната информация, управление на системите в колата по време на пътуване. Системата MMI е в три варианта, според нивото на оборудване е стандартен, MMI Plus и MMI Pro, версията, която ние имаме за тест. Много приятно впечатление прави също така наличието на бутони, с които може да се управлява климатичната инсталация. Това говорим за двузонов климатик, отделно за предните и за задните кресла в колата. Това, което е важно да се отбележи, че от най-ниското ниво реално на оборудване на този модел, системата MMI е на лице. Разбира се, Q4 e-tron може да бъде управляван в няколко различни режима на движение, комфортен, ауто, динамичен и индивидуален, според стила на каране на човека, който е зад вулана. Смяната на режимите става изключително лесно с бутон от централния панел. И още поглеждайки към централния панел, оформлението на цялата централна конзола и възможността за това под него точно да бъде поставен някакъв предмет, още малко добавям информация и към удобството вътре в колата, тъй като говорим за багажния обем, но от ключово значение да се отбележи факта, че в различните ниши и пространства в салона бихме могли да поставим предмети с обем до 25 литра. Особено удобно е разположението на нишите във вратата, тъй като тук може да се постави бутилка от литър и половина, която да ми е действително под ръка тогава, докато пътувам на малко по-дълги разстояния. Когато говорим за обзавеждането, непременно трябва да отбележим факта, че това е един наистина екологичен автомобил, не само като задвижване, но и като избор на материали. Примерно тапицериите на седалките са направени от 26 рециклирани 1,5 литрови пластмасови бутилки. Говорим за един много специфично изграден текстил и всичко останало. Материалите, разбира се, са висококачествени, нещо, което може да се очаква от Audi. Наличието на пиано лак върху централния панел, върху таблото дава нивото на бранда като премиум, но може би има твърде много пластмаса. Наистина перфектна пластмаса от най-високо качество, но твърде много пластмаса за продукт на Audi. Що се отнася до управлението, мисля, че онова, което очакваме като поведение от страна на един силен автомобил, какъвто е нашия Q4 e-tron, е на лице. Директността на водене на колата също е забележително добра. Позицията зад вулана е наистина добра.
Избора на настройки се прави ръчно в версията, която ние имаме, защото действително Q4 e-tron е един все пак по-компактен, по-достъпен SUV автомобил. Мястото на предните кресла е предостатъчно. Интересното е, че и на задните кресла човек като мен с ръст над 1,80 се чувства добре, а говорим за версията Sportback. При класическото оформление на Q4 e-tron мястото е още повече. Усещането за простор и за удобство при пътуване идва и от липсата на централен тунел, което е характерно за електрическите автомобили. Когато го представяме един напълно електрически автомобил, особено Audi, тъй като те имат вече една доста широка гама от подобен тип автомобили, ние очакваме и изключителна динамика. Във версията, която ние имаме за тест, Q4 e-tron Sportback, разполагаме с два електродвигателя. Единият е свързан с предния мост, другия с задния мост. Разбира се, задвижването е на 4-те колела, Quattro, и максималната мощност е 300 конски сили. Ускорението от място до 100 км в час е 6,2 секунди. Важно е да се отбележи също така, че батерията е 82 кВт-часа и е с възможност да бъде зареждана с 125 кВт. В рамките на 10 минути при зареждане от DC, от мощна зарядна станция, ние можем да заредим батерията така, че да бъдат изминати 130 км. Това са много важни параметри. От ключово значение също така е факта, че с всеки автомобил от това семейство, Audi предлага в България карта за зареждане на стойност 3000 лева. При положение, че примерно автомобилът се използва с една консумация на мощност от 15 кВт на 100 км, това означава, че приблизително 20 000 км може да се изминат с картата, която се получава допълнително като бонус към покупката на този автомобил, което е много важно тогава, когато коментираме неговата цена. Говоряки за възможността батерията да бъде заредена на бързо зарядна станция с 125 кВт-часа, трябва да отбележим и факта, че съвсем скоро това ще може да става и с 135, за да може зареждането да става още по-бързо. Гамата се състои от няколко различни версии на модела, като най-малката Q4 e-tron 35 е със задвижване само на задните колела. Батерията е по-малка, 52 кВт-часа, и естествено мощността е 170 конски сили. След това идва следващия вариант, който е Q4 e-tron 40 с 204 конски сили, също с задвижване само на задните колела. И след това е версията Q4 e-tron 45, която вече е с задвижване на 4-те колела, 286 конски сили. След това е нашата версия и в много близко бъдеще се очаква появата на Q4 e-tron 55 с максимална мощност 340 конски сили. От ключово значение също така е, че завишените параметри на мощност, които имаме и в нашия автомобил, и в 45-цата, идват без да се увеличава батерията по никакъв начин. Просто ефективността и начина на работа се подобряват, така че ние имаме пробег от над 500 км, по-висока мощност, без да променяме батерията и основните останали характеристики на автомобила. Всичко става с софтуер, по-добри елементи като инвертори и така нататък, което дава тази допълнителна свобода и по-добра динамика при движението на автомобила. Защото човек, който търси електрически автомобил, това е свързано от една страна с екологично мислене, от друга страна и с търсене на динамика, но и свобода на пътуване. Благодаря ви за вниманието. Ще бъдем отново заедно с други нови
автомобили на нашия пазар. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал в YouTube и до скоро!